Чуваш ли моя глас, моя полъх, моя вик? Ти си тук, там съм аз, като гора без мостик. Виждаш ли моята шир, роден вече елексир? До безкрай, тук съм в мир, в теб се губя до безпир. Какъв е зовът на Веси Бонева и Светлин Къслев? Много готин въпрос е това, благодаря за него. Ами нашия зов е ясен в нашата лирика, в нашата музика, в нашето светоусещане за това какво наистина обичаме вътре в сърцето си и това е да правим хубава българска музика. Истината е, че музиката е нещо, което ни кара да се чувстваме живи, тя е нашия зов, да казваме това, което мислим, да го правим с любов и наистина сме откровени, мислищи млади хора. Какво продиктува песента Елате си? Продиктувана е от факта, че много мои близки, приятели, познати, а и не само са пръснати по света и у нас. И тенденцията е напоследък те все по-често да се завръщат в България. Обратно пък тенденцията новинарската е пък все по-често да ги изритват от България, така че това също е една война, която се води в момента и всеки гледа от неговата си паница, дали чашата наполовина е празна или пълна. Аз избирам да я виждам пълна, да виждам все повече мои готини приятели, които да се прибират, да се празнуваме. Дори се замислят, защо да не си остана, аз вече имам пари, не ми трябва материалното, искам вече, съм си се тук сред нашите, с родители, с баба ми, дядо ми на село, живи и здрави, ако имате такива, това е най-голямото богатство. В моят случай ние сме избрали да кажем на хората елате си, не с цел да се прибират, приберете се. Поне за малко. А по-скоро елате си, не забравяйте, че тук е вашият наистина дом и то е една душевна частичка от вас, която ще бъде винаги в сърцето ви. Теб в България какво те мотивира? Мен в България ме мотивира именно трудностите. Именно това е може би нещо, което, тъй като аз съм додила вен и при мен няма невъзможни неща. Обичам да имам предизвикателства, обичам да се мъчим буквално и всеки ден с много труд, с много упоритост да постигаме своите цели, защото тогава е най-сладко, най-хубаво. Това, което каза, да, аз замислих, че всъщност всичките тия трудности ни дават още повече такъв хъс и пауър за абсолютно всичко, което предстои и което правим. И това ни... Свързано с музикалната част и не само музикалната част, студио, видеоклипове, да предадеш това нещо, което трябва да предадеш на хората. Това също е един вид хъс. И съм по-напред. Но е много трудно, но пък е много приятно. Какво ще пожелаете на зрителите на Netera TV за празниците? На всички зрители на Netera TV искаме да пожелаем много, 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 много здраве. Да не се отървете от здраве, то да ви се пътства през цялата 2019 година, да бъде много щастлива, да сте обичани, да се усмихвате. Винаги, когато имате тази възможност, да правите добри дела и да слушате хубава българска музика. И още 2019 години да радвате хората.